Добре дошли в образователното видео за кафето на фирмата Vieda, която е съкращение от Световен алианс за здравна индустрия и икономическо развитие. Кафето с кордицепс и колаген. И така, всеки от вас знае слабото място на обикновеното кафе. Това е чувството, когато обикновеното кафе кара сърцето ти да бие силно, правите вътрешно неспокоен и само около 1 час след това отново изпитваш срив на енергията и без значение колко е силно то, често дава само краткотраен фокус за сметка на твоите нерви. Но има истинска алтернатива. Концентрация и спокойствие на ниво мозък. Кафето на Vieda с колаген и кордицепс действа напълно различно. Не като стресиращ тласък, но директно на ниво мозък. Усещаш дълбоко спокойствие, истински вътрешен мир и същевременно изключително изострена концентрация. Можеш с часове без прекъсване да се фокусираш върху задачите си, напълно без сърцебиене или следобеден срив. То заменя досегашното ти кафе на 100%. И така, вие ще видите тук на видеото как се приготвя. Вие виждате как блести, почти как фини, сливащи се златни люспички. Вкусът е невероятно приятен, изискан, мек. А най-хубавото, благодарение на съдържащия колаген, всяка глътка прави добро на кожата ти и тъкани. Красота и енергия с една чаша. Има дългосрочен ефект върху настроението. И ако пиеш това кафе само няколко дни, бързо ще забележиш колко балансиран ставаш, цялото ти настроение се променя, оставаш в спокойствие в ежедневието, вършиш повече работа и се чувстваш прекрасно в кожата си. И така, вие ще видите под зоната на това видео и ако искате това кафе просто да го преживеете, кликнете върху линка на WhatsApp отдолу или посетете моя уебсайт, напишете ми кратко съобщение на лично и аз ще ви помогна при поръчката. До скоро! Ваша Нели.